Разбираш ли? Ей, стойте хубаво смислят. Що се е скупостал? Чуваш ли? Няма да ходим на море. Аз ти казвам честно. Застани хубаво, бе, баба. Ами ние трябва да изпратим първо снимката, за да види как изглежда детето, дали ще го приемат в станцията. Гого вече и прият. Не, Гого! Как да не е Гого прият, баба? Прият. Гого изобщо няма да ходи на море. Няма, той заминава в... Няма да заминава. Гого и той е оградената култуче. Ой, не си. Ойди, Гого! Дай, бабо, си бабата ботинка. О, мадам! Кажете. Мачо е! А? Е сега.